Аз съм Меги, водеща на предаването "Търси се по BTV", автор и водещ на този проект, чиято премиера предстои да видите сега. Здравейте, аз съм Константин и съм на 8 години. Нека всички си припомним какви сме били на своите 8 години. Смели ли са били сърцата ви? Вярвали ли сте в мечтите си? Обичали ли сте се много? Ние децата вярваме, че всичко е възможно само да го помечтаем. Ние сме творчески същества и можем да творим живота. Стига да знаем как. На това просто никой не ни учи. Може да докоснете дланите си, да затворите очите си и да усетите как започва да става тихо. И с всяко вдишване и издишване можем да влезем малко по-дълбоко и по-дълбоко. Така че да усетим, че пътят там е безкрайен. И вашето сърце започва да бие радостно. За мен е голяма чест и удоволствие, че тук сред нас присъства създателят на тази песен и като текст, и като музика. Вида Пиронкова. Благодаря, че сте с нас. Изключително ми е приятно да поканя при нас едно семейство, което за мен е символ на голямата любов. Михаил и Кристина Белчи. Много отдалеч ще идвам винаги, докато мога. А пък и като срещнеш такъв като Мишо, който на първите срещи вади два свещника и едни папки и почва да ти чете стихове. Сега как? Искам да ви кажа, че това е една така инициатива, която приветствам. Благодаря. От все сърце. Аз лично, когато слушам тази песен, си мисля за един човек, който загубих тук в нашия физически свят, но който знам и усещам, че е винаги до мен. Това е баща ми. И много искам да му кажа думите от тази песен. Знам, че си с мен и когато греша. Знам, че ме чуваш, когато мълча. Сега ще ви помоля да запалим фенерчетата на телефоните си и да изпратим много обич на хората, които физически не са между нас. Пазил съм всичко, което с мен сподели. Всички пътища водят към теб. Всеки от нас носи частица вълшебство. Ние сме най-голямата причина да изпълним светът на възрастните с още повече любов. Тя ще ни води докато пораснем и станем като вас. Благодаря ви за това, което сте. Самите ние сме Бог. Стига да повярваме в това, че ние създаваме собствения си живот, че ние сме творците. Ще ви помоля всеки да прегърне другия до себе си. Пускаме ли си?
За мен беше чест и огромно удоволствие да изпитам любовта, която усещам в момента. Аплодисменти за Меги Димчева, дами и господа. Готови ли сме всички? Заедно! Бъдем с теб едно! Бъдем заедно! По-добри! Толкова малко трябва! Можем ли да извикаме много силно заедно и да аплодираме Меги Димчева? Меги Димчева и Челесата в нас, благодарим ви. За нас беше изключително удоволствие. Меги, благодарим, че успяхме да бъдем част от това прекрасно преживяване.